През двата празнични дни, Бъдни вечер и Коледа, 14 бебета се родиха в столичната болница Майчин дом. Има ли символика в това да се здобиеш с рожба на Рождество Христово? Вижте историята на родилката Йорданка, която към 13 часа роди момиченце. Бебето на Йорданка се казва Божидара, тежи 3 кг и 600 грама и въпреки, че е само на няколко часа, вече си смуча пръста. Защо така избрахте да я кръстите? Защото ни Божи дари, ние си го искахме и Господ ни го даде. Не сме направили така, че тя да се роди на този ден. Просто така е изпратена. Въпреки това, родителите тайно се надявали рожбата им да се роди точно на най-светлия християнски празник. Имахме тайни надежди, особено баща й, защото е заченато на Благовещение и той според него си беше на Коледа да се роди, да ни е жив и здрава за всички наши близки. Разбира се, отново пожелаваме да са здрави, да са около нас и така, всички да се радваме на този коледен подарък. Семейството с нетърпение очаква следващата Коледа, когато ще е и първият рожден ден на Божидара. Днес в Майчин дом се родиха и други бебета. Родили са се 8 деца на 25 декември. Още 3 жени очакват да родят и при всички положения това ще стане до 8 часа вечерта и разбира се, колкото дойдат, всичките ще бъдат поети. Едно дете, независимо на коя дата се роди, винаги носи щастие и радост на родителите си, така че датата няма никакво значение, но хубаво. Това е добър празник и мисля, че радостта е двойна. За БНТ София, Карина Караня.